Здравейте всички от YouTube, този клип ще бъде за да ви... Общо взето за да ви се извиня, че тази събота нямаше влог, нямаше клип. Но напоследък съм доста заед с много важни неща, нали така бъде? Да. Но ви обещавам, че кача влога от четвъртия ден, той е доста интересен и ще ви хареса и предполагам, че няма съжалявате за чакането. През това време съм снимал няколко други клипа, които ще ги кача през времето, но предполагам, надявам се тази седмица да мога да кача четвъртия ден от морето. Спокойно ще го има, не се притеснявайте. Също така с Влади направихме един клип, който можете да изгледате през това време, докато чакате и така нататък. Да, има нещо, което сме направили. Клип се казва една YouTube история, можете да го изгледате. Линкът ще бъде в описанието. И да кажа набързо, че тази история